Здравейте, аз съм Кристиян, четвърти курс студент по специалност бизнес менеджмент тук в Русенския университет. Какво учим в тази специалност? Накратко, как се води бизнес. Финанси, маркетинг, управление на хора, стратегия, икономика и право. Не една област, а цялата картина на това как работи една компания. За 4 години се учим на много повече от теория. Управление на екип, вземане на решения под натиск, разбиране на това как се движат бизнес процесите, комуникация с хора от различни култури. Всичко това го минаваме тук в специалността. Реални казуси, защити на проекти пред преподаватели, работа с конкретни фирми. Когато излезеш на пазара на труда, вече знаеш какво да правиш, не започваш от нулата. След дипломирането можеш да си менеджер, предприемач, консултант или да започнеш свой бизнес. Специалност, която ти отваря врати, не те заключва в една. Бизнес менеджмент, Русенски университет. Тук се учи как се прави бизнес.